Проектобюджета на Държавното обществено осигуряване за 2026 предвижда значителни промени в осигурителната система и социалната политика, но въпреки това социалният министър Борислав Гуцанов отказа да представи бюджета за пенсии пред депутатите. Просто си присъства в залата човека, може да има нужда да седне да си почине, да знаеш. Борисов пък каза пред журналисти, че гледал репортаж по BTV за една баба и затова решил да предложи 120 лева да са коледните надбавки. Друго, Станислав Анастасов от ДПС Ново начало, който в никакъв случай не е слабоумен, надраска със спрей "Асена не е гей" върху арт-инсталацията "Прасе Касичка", която Асен Василев посочи за символ на протеста срещу корупционните практики, програмиран за същата вечер. И още 19-годишно момче, дето било син на някакъв известен лекар, си смаза Мерцедеса в стълб на Тодор Александров и после се снима до колата, показвайки среден пръст. По всичко личи, че България doesn't want you. Абонирайте се за Тоест. Само Тоест wants you. Деньо Денев, който никога не говори, е изговорил силни думи по време на изслушването си за шеф на ДАНС. Като приоритет в дейността на агенцията би поставил служителите за преодоляване на кадровия дефицит и намиране на подходящи хора с редки езици и такива, които да имат морални и нравствени качества. Като следващ приоритет ще е международната дейност на агенцията. Допълнил е, че в следващите от 3 до 5 години агенцията ще върви възходящо в приоритетите си. Също така е заявил, че ако бъде избран за председател на ДАНС, ще гарантира честността на всички избори, които се провеждат в България. На мен ми звучи като точен пич. Какво като има тройки по право и 9 години е завършил магистратура? Може пък да има други качества, може би може да дига тежко, да го хвърля по някого, по когото му кажат: такива хора ни трябват, да много изберат за шеф на ДАНС. То също няма други кандидати. Нямаш смисъл да го обсъждаме това. Делото срещу Благомир Коцев не е трябвало да се гледа в София, ВКС го премести във Варна. Ама сега цялото това време, през което се гледаше в София, трябва да изтече и във Варна, като го преместят, защото нали поравно да е разглеждано навсякъде. Аз така си мисля, че е справедливо. Максим Генчев, чрез писмо в социалните мрежи, моли Пеевски за пари за новия му филм. Днес съм принуден да те помоля за бюджет за Караджата, тъй като турците уважават националния ни герой повече от българите. Искам палци турците да напълнят касата на Генчев. Не съм сигурна дали влагам сексуален подтекст в това изречение. Ако Борисов отхвърли разпространената от Асен Василев информация, че на закуска в Банкя са се срещали той, особеният управител в Лукойл Румен Спецов и бившия генерален директор на Лукойл България Валентин Златев. Тези, които ме познават, знаят, че аз нито закусвам, нито обядвам. Аз сега разбирам защо постоянно се държи така, се едно всеки момент ще удари журналистка. От глад. И за финал протестите си вървят. Вървим към окупация на парламента. Вървят си нещата. Върви ни. Не мисля, че можем да се оплачем от липса на вървене. Вървете да се абонирате за Тоест. Ако намерите време от вървенето, на където сме запратени генерално. А именно на майната си.